Чак сам. Значи, кой клас сте тримата и къде учите и коя паралелка? Значи, ние сме така, значи, подробно. Ние сме 8-ми Д клас с немски език в първа английска езикова гимназия. Това е Диди. Която е 7-ми клас, не знам коя буква. Не, няма да го качвате. Няма да го качвате. Това е Диди. И Алекс до нея, която не се вижда. Нищо не ще покажа. Не! Но нищо не ще покажа. Това е Симеон. Не, дей да ме снимаш. Това е Симеон. Не, дей. Не, той легна. Нищо важното е, че Алекс се вижда. Добре, значи и да. Значи, мисля, че получихте доста изчерпателен отговор. Отговорихме на въпрос. Ча. Имаше дебилско. Да, добре, това е. Чакай да. Това е.